Скьорчо, без рало. Без рало, само завойки. Давай без рало. Карай, карай, завойки, завойки. Добре. Супер си. Само опъни ръцете напред малко. Давай. И стига с това, Рао. Така. Слякай малко в завойката и си супер. Давай, давай, завойки прави без Рао. Завойки без Рао. Завой! Така. Завойте, така. Напред се наведи обаче, напред, хубаво напред. Хубаво напред. Давай, така. Вискачи напред, как хубаво ти фаста ската. Давай, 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 давай. Така. Супер. Давай, завой. Напред се наведи и завой. Давай още малко завой. Давай. Страшен си. Пускай сега към тройката. Пускай към тройката силно. Тройката пускай. Без завой пускай напред. Хайде, направи един завой и спри. Направи завой обаче. Направи завой и спри. Обърни се наобратно, искам да си. Още хубаво завой направи до края. Спри наобратно да си, бе, тате. Наобратно се завърти. Няма да ти снимам дупето. Така. Кажи как е пистата тази сутрин? Стръмна ли е? Не е стръмна. Стръмна е, снега е хубав. Сега, тате, искаш ли аз да направя един-два завоя надолу и да те снимам още как правиш тук завой по стръмното? Диагонали и прибираш да няма Рао по диагонали. Изчакай първо аз. Изчакай първо аз. Хайде, давай! И напред наведен! Напред, хубаво напред легни! Хайде, хубав завойко! Супер! Кажи, ако искаш почивка, спираме на почивката. Легни напред само. Като отправиш така с Раото, лягаш напред. Чу-чу. Не. Не, който кара ски е скьорче, не сяда. Кой сяда? Никой не сяда. Айде отиди да слеземе по-наравното за почивка. Искаш?
Напред лягай, така, напред тежестта и ще видиш как завоя сам се получи. Който е наведен напред, му се получават завоите. Напред, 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 напред. Супер! Супер!